Най-опасното нещо не е да сбъркаш. Най-опасно е да умреш без никога да си живял собствения си живот. Това е Настя. Тук е на 18. Голяма мечтателка, бъдещ естет. Мисля, че ще стане скулптор или художник или даже нещо още по-интересно. Представя си живота цветен, интересен, динамичен, пълен с хора, истории и приключения, но това, което не се вижда на снимката обаче е, че няма никаква представа как това ще се случи. Че единственият актив е тя самата и разполага с общо около 3 лева в джоба, както и с този телефон с копчета. Но това е така, защото все пак са минали 14 години от тогава. По-важното, което не виждате е, че това момиче още не знае няколко важни неща. Че най-големият ти проблем не е какво иска, защото винаги е знаела какво иска, а че няма да може да намери време за любимите неща в живота си. Че еднообразието ще оплаши до смърт и че понякога най-опасно не е да сбъркаш, а да живееш като другите. Няма да ви разказвам цялата история как стигнах до Настя от 2026, но ще ви разкажа какви важни решения взех, с какво не бях съгласна, какво не ме оставяше да спя вечер. Това е историята за това как да не се самоубиете заедно с останалите леминги. Не винаги 1000 леминга са прави. Тогава беше много модерно учениците да влизат в езикова гимназия. Обаче моята логика беше, че в тази езикова гимназия, като вляза, голямо учене ще му падне. Те така и не му приеха в езикова гимназия. Приеха ме с биология. С биология и френски. И аз предвидливо обаче, като усетих какъв филм се задава с тези езикови гимназии, с тези всичките ми съученици, които ходиха постоянно на някакви уроци. Родителите им се бяха побъркали да ходят в езикови гимназии и така нататък. Аз нещо ми се струваше тая работа, че някак си мога по друг начин да изиграя тая игра и започнах да разпитвам вече по-големите от мен мои познати, кой къде учи, за да си избера нещо, което на мен ще ми харесва, защото сега на мен много ми вървяха езиците. Още тогава научих много бързо руски, попаднах в някаква паралелка, в която бяха учили 4-5 години и аз за 2 години наваксах. Нямах проблеми, нямах притеснения с тези езици, защото си казвам, аз този език така или иначе ще го науча, който ми трябва, ако искам. Дай да видим какво ще ми е интересно да правя и няма да мога да го науча и започнах да разпитвам. В крайна сметка се спрях на рисуването, защото ми се стори с една дума много лесно. Викам си, рисуване, ти ще учиш 5 години, то нищо няма правиш, ще се забавляваш, няма да учиш толкова много. И според мен правилно тогава разсъждение, въпреки че аз не съм се скатавала от това да уча, както ви казах, научих руски. След това завърших гимназията с 5,95. Винаги ми се е отдавало ученето, но си казах, нека да е нещо, което да ми е приятно. Със сигурност биология и френски не е моето нещо. Сега, когато вече съм по-голяма, съм абсолютно убедена, че биологията не е моето нещо. Не толкова като наука, като професия, която след това бих взела. Абсурдно е това. В никакъв начин не си представям да съм лекар или нещо свързано с болници. Мразя по принцип. И казах на родителите ми, аз искам да вземам уроци по рисуване, дайте ми пари, ще отида при една тук ефтина учителка съм си намерила, дайте ми пари. Те ми казаха ти не можеш да рисуваш, аз наистина не можех да рисувам, общо взето от целия клас там, даже ходих да говоря с учителката по рисуване, да говоря да ми остави по-висока оценка, защото кандидатствам с рисуване. И тя ми вика, че не можеш да рисуваш, къде ще ходиш с рисуване? Викам, дай, пиши там шицата, ще ходя да рисувам. И отивам аз на тези уроци по рисуване, абсолютно пълен потрес. Мисля, прямо както е листа, е така, както си представяте монитора. Не знам вие какво представяте от рисуване, но аз рисувам и такива неща. Там някакъв натюрморт, аз ги рисувам и толкова големи, примерно. И тя вика ясно от тази БИВ и научих там някакво средно ниво на рисуване, но явно достатъчно, че да ме приемат в художествена паралелка. След това обаче аз разбрах, че това е наистина много интересно и започна да се задълбочавам и всъщност се оказа, че има доста учене в рисуването и то не малко и то много интересни неща, които да учиш. После имахме специализация и трябваше да си избера кое направление от рисуването да продължа. Избрахме скулптура с моята приятелка, двечките така се водихме с Дарито. И така се увлякох по скулптурата. След това историята с университета също е много интересна, защото аз исках да продължа да уча
или скулптура в Велико Търново, в този прекрасен град, или да отида в София и се занимавам с някакво актьорско майсторство. Беше ясно, че аз съм артистична, прояви се някакъв талант там. Аз мъчих се, учих по това рисуване и в крайна сметка се появи, изрових някакъв талант. Не е някакъв гениален, но добре се справях. Та дойде момента за университета и аз пак взех най-доброто решение с оглед на това къде искам да бъда и каква е моята цел. Това е моята цел в средносрочен план и как аз искам да живея живота си. Баща ми не беше много съгласен да ходя да уча в друг град, защото имаше свободен апартамент, където аз мога да живея като студентка, няма да трябва да се тъпчем едни върху други няколко поколения и ще ми осигури кола. Каза, че ми подари неговата кола. Малка количка, някакво Nissan Micra ми даде и че ще ми даде пари за курсове, пари за книжка и че ще ми направи ателие, ако искам в къщата, където живеят, за да мога да творя, ако толкова много искам да творя, но при условие, че остана да живея във Варна и уча в например, в Техническия университет, той ми намери тази специалност инженерен дизайн. И аз си викам, много ще е скучно това инженерен дизайн. Хубаво ще се уча. Аз наистина нямах проблем с това да уча, обаче просто исках да ми е интересно. Разгледах специалността, става въпрос за интериорно обзавеждане, по принцип може да си хванеш всяко направление, ако искаш можеш и графичен дизайн. Доста е широка специалността, ама си викам, ясно, че там нещо ще уча. Важното е, нали, че трябва да взема решение, аз да си остана във Варна, защото ще имам тези 3 неща. Свободен апартамент, където да живея, кола и ще ми дадат пари за книжка. Това си беше от ключово значение за моят живот. И си викам, ако трябва да го уча той, дето може би да не ми е чак толкова интересно, ще го уча, обаче пък ще получа тези неща. Много хитро. Всичките ми ученици отидаха да учат скулптура и рисуване отново, обаче аз пак не се подведах по стадото. Имаше и такива, които инженерен дизайн учиха с мен. Изкарах го аз 4 години това образование. Междувременно сменях абсолютно всякаква работа. Аз работя от 16 годишна. Била съм флаер раздавачка, била съм сервитьорка в кръчма, където се сервират кебабчета и кюфтета в пластмасови чини. Аз бях и барман и сервитьор там едновременно. Правила съм букети и съм опаковала подаръци. Какви ли не неща не съм работила. Но вече по едно време много ми беше писнало, особено пък много му беше ядосала една работодателка по това време и вече си казах, писна ми от ниско квалифициран труд, аз съм умна, аз уча, аз мога да правя много неща, бивам и в ръцете, и в главата, и с компютрите се оправя много добре, не ме интересува, аз искам да си намеря квалифицирана работа. И сега тук е един основен момент, който е добре да му обърнеш внимание, защото ще ти помогне, ако ти нямаш мечтаната работа, за която, примерно, искаш да отидеш и да имаш конкретно изпълнени критерии. Ако я нямаш, направи следното упражнение, аз направих следното нещо. Още от малка някак си усещах, че ако аз си искам от Вселената, тя ми изпълнява всички желания. Не знам как стигна до този извод, обаче така си го представих, че и после разбрах, че има наистина цяла наука за това, че са много популярни там Vision Board и всичко, което съм изчела за менталното състояние, как то е свързано с нещата, които ни се случват, енергията, с която привличаме и така нататък. Тук няма да говорим на широко за тези неща, аз по-скоро следим друга линия. И това е линията на целите. И тогава аз седнах и направих следното, просто много ми беше писнало и написах на един лист какви аз изисквания имам от работата, която ще работя. И те бяха да е едно много удобно място, за да може да го съчетавам с ходенето ми на училище. Тази специалност инженерен дизайн, тя е много практическа и изисква постоянно ходене на университет и постоянно правене на разни проекти. Тоест, то не е само просто дали ще отидеш или няма да отидеш на лекции. Ако не отидеш на упражнението, ти имаш зверски много работа по абсолютно всички дисциплини имаш някакъв проект. Особено там вече 3-та и 4-та година, когато учиш баш по специалността неща. И трябваше да ми е на удобно място. На удобно място да мога с колата да си ходя на работа на университет, от университет на работа и така. Второ,
времето, тази работа да мога да я съчетавам като време с университета, т.е. да има възможности на 4 часа да работя. 3 да е квалифициран труд, не да съм пак флаер-раздавачка и така нататък. Исках да е нещо, което да работя с интелекта си и с компетенциите си. Така, исках да бъде презаплатено, задължително, и да съм в много готин екип. И не на последно място, шефовете ми да са супер готини, защото много се бях изнервила на една. И просто исках да отговаря на тези критерии тази работа. И така започнах да си подавам там автобиографията, не завършила художничка, и сестра ми пък прочита тези неща. Аз съм си ги написала и тя там ги поглежда един ден и вика: какви са тия критерии? Аз съм завършила магистър финанси, не мога да си намеря такава работа, че ти ще си намериш такава работа. И аз си казах, не ме интересува. Изобщо, когато става въпрос за моят просперитет и за моето виждане за как нещата стоят, единствено и само разчитам на себе си за моите разсъждения и на хората, които вече са стигнали там, където аз искам да бъда. И ги анализирам и разсъждавам и взимам идеи за изборите. Тоест, може да сваляш модела на хората, които вече живеят живота, който искаш да живееш. Тя не живееше живота, който аз искам да живея, и затова изобщо не ме интересуваше какво мисли по темата. Не завършила художничка, се търси работа с високи критерии. Да, точно така. Едно любимо мое свойство на живота, което сега ще споделя, и ако ти го разбереш и си го запишеш, това е идея за $1 милион. Така че напиши си я. Ако не взимаме само най-доброто от живота, ще вземем останалото. А останалото не е най-доброто. Така че аз си казах, или най-доброто, или не съм съгласна. Така се случи, че отидах на едно интервю за работа. То пак беше за нещо ниско квалифицирано, но все пак аз исках да ходя по интервюта, за да покажа на Вселената, че аз действам и просто наистина искам да си я намеря тази работа. Всъщност тогава се запознах с моите работодатели. Те наистина бяха много готини. Те са много готини все още. И те, когато мина първия разговор, той беше с един служител на фирмата, и втория разговор, вече когато запознах с шефовете, по начина, по който се държа, по нещата, които си говорихме, те ми казаха: ти не си за флаери, можеш ли да седнеш на този компютър и да видим какво ще свършиш на него? Аз казах да. И седнах на компютъра и заедно тогава с колежката ми поработихме 3 дни и той каза: вие оставате на компютрите и ще работите тук, няма да ходите да раздавате флаери. Каква им беше работата? Тя беше много интересна. Бяха изпълнени всички тези критерии. Бях точно на центъра на Варна. Сигурно заплатата им беше 1500 лева тогава. Това си говорим за преди 11 години. Аз можех да си работя и по 4 часа, можех да спирам на центъра на Варна, нямаше синя зона, имах супер яки работодатели, ще ви разкажа една история с тях и просто си беше топа. Работата ми тогава беше в една база данни, която да моделираме с това момиче, но беше в една база данни, която ние трябваше да обслужваме. Обаче това обслужване на тази база данни, по начина, по който беше в тази компания и в тази фирма, някакси и на двете ние много добре се сработихме. Поздрави, Биби! Начина, по който се вършеше работата тогава за обслужването на тази база данни, беше по начин, по който ние мислихме, че много от нещата могат да се променят, да се съкратят, и всъщност обърнахме фунията на фирмата последния начин. Ако преди в отдела, да кажем, е имало маркетинг, там продавачите, е имало 4 човека, а вътре обслужването на базата данни е било от 7. Ние направихме така, че можеше 7, 8, 10 човека да приемат поръчки и да има 10 продавача, а да обслужват базата данни само 2. Това бяхме ние двете. Така модерирахме базата данни и процесите, които се извършват, че направихме от няколко човека във фирмата накрая да обслужват 2, и накрая стигнахме до там, че аз вече, когато исках да напусна, защото вече исках да работя още по-готино с нещо, 3 години работих в тая компания, направихме така, че и от двете ни да може да базата данни да се обслужва от половин човек. Тоест,
някой, който само да поддържа. Това спестява много пари на компанията и не само това, уважението и одобрението на шефовете, с които работихме. Работната среда беше отлична. Ние работихме в един апартамент на центъра. Беше нает апартамент и в стаите имаше офиси. И тогава аз бях направила една грешка, която примерно на фирмата изструваше около 400 евро, да кажем. И ми казаха, че аз много се стреснах, много ми стана гадно. Не че са кой знае колко пари, ама ще ми ги удържат от заплатата, нали? Обаче ми казаха, не, Анастасия, ти си ни много ценна и затова ние ще те повишим. И това повишение ще го получиш след няколко седмици, когато изплатиш с повишенията си тази глоба, ще взимаш вече парите, които са над тези, които взимаш сега. За такива хора говоря, просто уникални бяха. Уникални, наистина страхотен екип беше. Какво по-хубаво? Нали? Всички критерии са ми изпълнени. Както казах, аз ходих 3 години там, 2 от които бяха съчетания с университета и вече, когато завърших университет, аз останах на пълен работен ден, по цял ден си бях там в офиса и нали, тя компанията се развиваше, винаги имаше какво да се прави и аз обаче започна да се чувствам по някакъв начин ограничена и нещастна. Въпреки, че парите бяха добри, шефовете готини, средата отлична, мястото удобно. Аз съм момиче на 22 години, не плащам квартира, живея си живота, какво повече да иска човек. Стигнах върха на постижението си, викам, това ли? Аз 40 години ли ще живея така? Смисъл, това ли? Кое трябваше да правя? Да си намеря работа по специалността? И да живея 40 години това нещо, всеки ден в този офис, аз в сряда на обяд, трябва да съм в офиса и да обядвам тук в кръчмата долу, защото това е. Това ли е? Не, наистина, това ли е живота? Точно това ми мина през акъла и викам, гати. И си казах, вау, пълна депресия, в смисъл просто ходих на работа и нищо не ми беше интересно. Не можех да пътувам, когато исках. Трябваше да си взема отпуски спрямо нали, там колежката, примерно, или спрямо сезона на работата. И викам, наистина ли това е? Просто аз си мислех преди това, с това рисуване, нали, те артистични среди и този бухемски живот, който аз в гимназията и в университет съм си живяла и съм си хойкала по фестивали и така нататък. Изведнъж и по изложби и аз си мислих, че някакси ще съм някаква важна, някакси просто ми се получават нещата, че живота е един интересен и някакси си го представях цветен, динамичен и че нещо така много нали, ще стане от мене някаква като звезда ли, не да знам. И си викам, не, аз ходя на работа. Явно е това. И така ме отрезви тая работа. И си викам, явно няма съм някаква важна, но ще съм тук съм си навряна в този офис. И ме отрезви, като какви са алтернативите пред един 23 годишен човек, който има хубава работа по специалността да отвори собствен бизнес. Даря, ама аз съм на 23, нямаме пари в семейството ми сега да отварям бизнес и сигурно и ще ги фалирам. Трето, мен просто не ми се бачка по цял ден нещо си, което аз съм много работлива, но просто аз не виждам поради каква причина да хоря на тази работа постоянно, защото това ми е живота. И аз съм човек, който обожава да се забавлява. На мене това ми е най-готиното, приятели, пътувания, смях, мисля се за забавен човек, почти винаги съм в много добро настроение, искам така да има хахохихи, да си пиваме, да си приказваме, да си се смеем, искам всичко да ми е весело, хедонист съм, хедонист и си казвам, не че нещо не ми се работи, ама си викам, това е гати с куката тук по цял ден, смисъл на този компютър, обаче пък какво направя сега? Бизнес на 23 години, не съм чак толкова компетентна, колкото имам предвид компетентна, съм за някакъв наимен работник. Абсолютно си знаех, че бизнес няма как да стане, при положение, че тогава аз съм била на 23, да кажем, пък шефа ми беше на 33 и неговите родители, които ми бяха мои преки началници. Обаче аз виждам първо
колко пари ти трябва, то беше един сайт, в който работя, колко пари ти трябва да го направиш този сайт, колко пари заминават за реклама, какви връзки имат те, какво образование има този човек, те какво образование имат, колко пачкат всичките, какви пари се инвестират, изобщо аз съм много далече от тези неща, аз не мога да направя такъв бизнес, аз лично, аз. Да, те могат цялото му семейство да си го направят този семейен бизнес, ама аз, моето семейство, първо не искам да правя бизнес, второ няма какъв бизнес да направя, с кого ще го направя. И то е гениалното, което ми дойде на ум, викам, дай да направим една изложба, пък може някакси да станем известни, така, нали, на скулптура, на картини и викам, Дари, айде, викам, ще правим изложба, имаме тук малко скулптури, ще направим още малко, ще имаме картини, сме рисували, дай ще сложим 2-3-5 картини, ще порисуваме още малко, давай да правим изложба и тя ми каза, ми добре. И събирахме се там в почивните ми дни, когато можем, след работа, преди работа и почнахме да си творим. Това ми даде доста енергия, честно казано. Много искахме изложбата ни да бъде в помещение, което ние сме си създали. Не искахме да е в галерия, да бъде алтернативно пространство. Супер много време го търсихме, в крайна сметка намерихме го, стана много готино, страхотна изложба. Нали, на млади момичета, които непрофесионално се занимават с рисуване, аматьори, скулптори, но пък много приятни неща се получиха. Аз в университета също имах и моделиране, оттам надградих и по цветознание в рисуването, защото от тази скулптура аз така и не се научих да работя с цветове. Чак до университета аз толкова ми беше зле с тези цветове, ужас, направо изобщо не можех да ги съчетавам, в крайна сметка научиха ме в университета как да боравя с цветовете. Направихме тази изложба, наистина супер, за да се връщам така към идеята си за някакъв бухемски живот. Много добре ми се настроиха чакрите, защото направо бяха почнали да ми се свиват крилцата в офиса и продадахме доста неща. Беше много изморително, защото аз бях 8 часа на работа, 8 часа в галерията. Добре, че беше близо точно там до работа, на центъра си беше, там близо до кукления театър и някакси се обнадеждих отново, че може да се получат нещата. И какво направихме? Ние вкарахме едни пари в тази изложба и после ги изкарахме, разпродадахме си нещата, шефовете ми си купиха някои неща, още им стоят в офисите, картините. 2013 година беше това. Та обади ми се това момиче. Много лесно приех тази среща, защото точно тогава бях много отворена за контакти, понеже много трудно намерихме това помещение, което наехме за галерия и си казвам, дай, никъде не е излишно да ме запознаят с каквито и да е менеджерки, всякакви развъртяни, които да могат да ми помогнат, ако нещо ми трябва. В случая много ми трябваше там да наема това помещение за изложбата и казвам, давай, запознавай ме с менеджерката. И тогава тази менеджерка, с която се запознах, се оказа една много симпатична дама, която просто толкова приятно говореше, толкова хубавичко чуроликаше. Тя е една красавица, ето тази. Инна Ямалиева се казва тази дама и както ми говори и ми казва, аз имам предложение за теб и сега ще ти предложа да се занимаваш с мрежов бизнес. И аз направо така и се изсмях в лицето и викам, аз имам високо квалифицирана работа, взимам добри пари, имам образование, висше образование и също така съм успешен артист, имам изложба, ела да я видиш. Как така ме виждаш да се занимавам с мрежов маркетинг? Аз тогава не си спомням какво тя ми е отговорила, но си спомням нещо, което тя ми каза, аз го чух и си казах, не знам какво е това животно мрежов маркетинг, обаче аз трябва да го проверя. И тя ми каза, това, което аз запомних, защото аз съм хитра и много разсъждавам това, с което започнахме. И тя ми каза, в мрежов маркетинг има пари. Като не ти харесват 3000 лева, а искаш 5000 лева, трябва да направиш това, това и това. Това бяха нейните думи. Буквално аз си ги спомням, те ми се запечатаха в мозъка, няма да ги забравя. Като не ти харесват 5000 лева, искаш 10 000 лева, компанията ти казва, трябва да направиш това, това и това. И също така, нали, там няма шеф, работно време,
Мен ме интересуваше това за работното време, защото, както ви казах, исках да имам много свобода и да мога да пътувам. Но шефовете ми не ме дразниха, напротив, много ми харесваха. И обаче аз виждах, че аз вече съм стигнала до тавана на развитието си в тази фирма. Аз съм под прекия ми ръководител, който е под шефа, който е бащата на шефа, и аз няма къде да отида повече. Много повече от това няма да ми се вдигнат парите, докъдето бях стигнала, и повече развитие няма толкова. Аз съм в компанията, където съм на възможно най-доброто и не бих казала високо, ами просто това е обема на компанията. Ако в този момент си кажеш, тя разказва тези неща, само за да ме включи в мрежов маркетинг, не, това не е така. В целия канал няма да се говори за мрежов маркетинг, просто това е част от моята история и не само. Мрежов маркетинг за мен е професия вече 11 години. Това е основен и пасивен източник на доходи и не само като пари. Това е нещо, което ме е направило човека, който съм. Научила съм страшно много неща от тази професия и просто съм най-щастливият човек на света, че не спрях тогава филма и видеото. Проверих за какво става въпрос, но не ти го казвам, защото ти да проверяваш толкова, защото има какво да вземеш от тази история и че аз за себе си съм щастлива. Ти можеш да вземеш много неща от този канал и без да си в мрежов маркетинг, но ако искаш да си в мрежов маркетинг с нас, защото при нас е много весело, много забавно, има много пътувания, има пари, има много интересни неща, които можеш да научиш, заповядай. Но ти можеш да вземеш интересните неща и само от YouTube канала ми, така че не спирай видеото, то не е направено с цел покана. Така че аз тогава не спрях видеото и си казах, добре, в моята компания не ми питат дали ми харесват тези 2-3 хиляди лева или не ми харесват. Просто това е което е. По-нагоре няма на къде да отида. Още повече, че имам работно време. С дигането на парите, нека да не забравяме, че се повишават и отговорностите на човек. Аз по едно време си бях вързана за телефона и за лаптопа. Почти никъде не можех да отида без тях, защото просто системата си вървеше и аз нямаше как да не я наглеждам. И си казах, добре, тази е много симпатична. Айде ще се пробвам да видим какво иска от мен тази женичка и аз какво искам от нея. Защото наистина ми се стори симпатична. Тогава не знам дали бяха толкова достъпни пътуванията с компанията. Нямам спомен. Но аз си казах така. Тази очна линия, която съм си сложила, е 17 лева, защото компанията, в която тя ме покани, е свързана с козметични продукти. Аз си казах, тази очна линия, дето съм си я така сложила, виждаш ли я? Виждам я. Викам, аз предпочитам да дам 17 лева за очна линия и да е хубава и да не ми се размазва, отколкото 9 и да ми се размазва. Разбираш ли ме на къде бия? Много високомерно се отнесах. И тя ме каза, да, добре, ето ти моята очна линия. Ако не ти се размажеш, ще имаме сделка, ще работим заедно. И аз казах, добре, взех очната линия. На другия ден отивам да подписвам договора за помещението. Важен ден, направил съм се, ризата съм сложила, кукленската чанта и викам, горещо е навънка, август месец. Не ми се размаза очната линия. И казах, добре, дайте из продукти тук да си поръчам малко, за около 100 лева продукти си поръчах, защото викам, сега те ако са кофти, айде очната линия, добре, ама викам, по принцип за да стават тези обороти, трябва да са хубави продуктите, дай да видя, поръчах си ги, добре бяха продуктите, викам, давай ще работим. Така, професионалната ми история стига до тук. На този етап. Ще разкажа и конкретно за мрежов маркетинг и как се разви след това живота ми и какво научих оттам. Искам да ви разкажа тези неща с цел как да взимате решения и какви избори да взимате, защото е много важно, пак го казвам като за финал и като и за извод, много е важно какъв живот искаме да живеем и къде искаме да бъдем. Не ме интересуваше коя е компанията, мрежов маркетинг ли е, Станка Рачева ЕОД ли е, каквото и да е това нещо. Но аз бях убедена, че искам да имам пари и свободно време, за да мога да пътувам. Това ми е любимото нещо. И да си правя забавлението по цял ден. Няма къде да си вкарам забавленията в деня, когато 8 часа аз трябва да съм в офиса. Кога да стане? 8 часа съм в офиса, 1 час пътувам отиване и връщане до вкъщи, храна извън офиса,
баня, тоалетна, да почистиш малко вкъщи, това са 10-11 часа от денонощието, които на теб са ти заети. Всеки ден. Всеки ден. И си казах, че не ме интересува какво е това нещо. Просто аз ще го направя. Нямаше значение как се казва компанията, нямаше значение каква е професията. За мен това беше чисто ново нещо. Аз бях чувала за някакви пирамиди само. Изобщо така бях супер арогантничка. Изобщо не се разбирах така лекичко с хора. По-скоро характера ми беше не шлифован, но аз си мислех, че просто съм много отворена и мога да си кирдосвам всички, които просто не са ми удобни. Не можех, аз бях човек, който стои зад компютър, изобщо нямах никакви такива софт умения, меки умения за комуникация, нямах никакви умения за продажба. Може би съм се продала изкуството, но не е било на професионално ниво със сигурност и просто си казах каквото е това нещо, аз ще го направя, защото просто живота ми зависи от това. Това е жизненно важно решение за мен и аз ще го направя. Разбира се, толкова твърдо решение взех в последствие, когато проверих хората в компанията, самата компания и ми се качи доверието и самата увереност в индустрията, защото тя има доста спорен характер и то е поради причината, че има много непрофесионалисти, които говорят за това, но аз реших с тези видеа да обясня какво точно означава нашата професия. Няма да е в това видео, няма да е във всички видеа, но темите, които ще разгръщам, всичките съм ги разработила и научила от тази професия. Тогава за мен това беше тъмна Индия и по-нататък взех решението вече тотално аз да направя с живота си каквото искам да направя. Разбира се, моите родители имаха изключително много против това аз да не ходя в офисна работа, на хубавото, на сигурното, на осигуровки. И там всички неща, които говорят за трудовия договор, които можеш сам да си правиш и без да трябва да се подчиняваш по 9 часа на някой, можеш сам да го направиш. Бяха много против тази спортна репутация, нали, която има мрежовия маркетинг, амбулантна търговия, имахме страшно много спорове. Тези спорове се превръщаха понякога в скандали, но аз не слушам никой, чието живот не искам да живея. Слушам само хората, чието живот искам да живея. Когато отидах и запознах с тия хора там, в тая компания, те бяха две момичета, младички и майката на едната. И аз като ги видях, че те си пътуват и си правят каквото си искат и имат пари. И аз искам като ейтес. Аз не искам като майка ми да ходя на работа, не искам като баща ми да ходя на работа, не искам да имам като техните виждания, аз искам като ейтес. Ейтес тук. И така се получиха нещата за мен. Даже 2013, сега е 2025, почти 12 години аз съм щастливо безработна на трудовия пазар. Пазара много загуби, защото аз съм доста трудолюбива, но всички тези имплементации сега ги и всичко, което мога да развивам в бизнеса, сега го развивам в мрежов маркетинг, работим с най-модерната система, просто геймченджера на мрежовия маркетинг сме го направили ние. Ако ти е интересно, може би малко хора ще има интересно да проверят, обаче все пак ако ти е интересно, намериме в Viber или в Telegram, долу са ми координатите и в следващите видеа вече ще разгръщам теми, които от целия ми професионален живот, които ще са на ниво личностно развитие, на ниво менеджмент, професионално развитие, така. Някой, разбира се, ще оставя за учениците за нашия маратон, но ще има много безплатно съдържание, защото ние сме плащали страшно много пари за тези неща и сме били там да ги учим по страшно много време и много време ни от него да можем да ги преподаваме и, разбира се, ще оставя черешката на тортата за моите колеги и за моите ученици, но все пак в канала ще разгръщам много важни теми. Това е от мен в този епизод. Пожелавам ти да си намериш най-доброто за теб. Разпиши си го, напиши си най-доброто, черешката на тортата, cherry on the top. Кажи си какво ти... как... Направо си напиши живота, без който не можеш да живееш и който това ти е, което искаш и просто ако ще да пътуваш или да имаш най-хубавата къща или най-хубавото гадже или там примерно 10 деца, ако искаш или там каквото и да е, напиши си го и следвай тези цели, защото
Иначе ще отидеш на друго място. Просто ще отидеш другаде. Човек, който не знае къде отива, стига другаде. И до нови срещи!